Първото студийно предаване на Радио Добруджа за новата 2021 година сме поканили и нов управител на фирма. Честито, мога да кажа сега в ефира на Радио Добруджа и на медийна група Добруджа на Димитър Василев, управител на пътнически превози. Здравейте! Здравейте! Първо искам да пожелая за много години на вашите слушатели и да са живи и здрави. Оказва се, че от 4 януари вече сте едноличен управител на фирма Пътнически превози, всъщност обаче избран от борда на директорите. Точно така. Как се случи тази смяна и унаследяването на поста? Предният управител беше моя баща Валентин Василев, но така или иначе той се пенсионира и след неговото пенсиониране борда на директорите на транспортна компания избраха мен за негов наследник. Господин Василев, дълго сте се готвил за този пост. Работите от кога в пътнически превози, да припомните? Аз доста отдавна съм започнал работа в пътнически превози, като съм минал по различни позиции. Първата ми длъжност в дружество е почнал в 98 година, извинявам се, като бензанджия. След което съм бил автоконтролер няколко известно време, една-две години, след което в сервиза, оттам на автогарата организатор производство, експлоатация, след което ръководител експлоатация, заместник управител и... Минали сте по всички стъпала? Ами да, до този момент това е последното стъпало, нали, което надявам да скача. Какво се наложи да жертвате, за да вземете този пост? Може би политическа кариера? Не, аз съм нямал амбиции в тази насока. Да, бях общински, може би от това вашия въпрос. Да. Бях общински съветник от ГЕРБ СДС, коалиция ГЕРБ СДС, от коалиционния партньор СДС, от страна на коалиционния партньор СДС. За мен това беше един интересен период от време, един опит, който също смятам, че може би ще ми е полезен в бъдеще. При всички положения, след като си партнирате с община град Добрич, припомнете нашите слушатели с колко общини имате сключени договори и как се развива фирмата ви? Също снимаме договори с община Балчик, община Добрич, община Добрич, община Генерал Тошево, община Крушари, така че в областта общините, само с община Тервел, мисля, че нямаме договорени отношения. Фирмата се развива към момента в такашната ситуация добре, много добре. Тя е в едно добро финансово състояние. Мога да използвам да кажа дори, че това е и благодарение на адекватните мерки на правителството в посока транспорт, обществен транспорт на пътници, да уточня. Адекватни бяха в каква посока? Ползвахте се от 60 на 40? 60 на 40 са ползвахме, 290, сега различни грандови са кандидатстват, така че смятаме, че като изключим първите няколко месеца, където имаше, как да кажа, може би едно незнание как ще се развият нещата. Тогава, когато бяхме напълно затворени, имаше спрени и ваши линии. Беше спрени, имаше и то. Бяхме спрели като почти на 100%. Но тогава всички мислехме, че нещата ще се разминат за 2-3 месеца. Нали, ако се спомните, но когато се видя, че няма да се разминат за 2-3 месеца, мисля, че се реагира адекватно. На този етап какви линии обслужвате? С каква дейност се занимава като цяло фирмата? Основната дейност на фирмата е обществен превоз на пътници. Като спомагателни дейности имаме два пункта за технически прегледи. Развили сме дейността и то, смея да кажа, направихме едно сравнително добро име в областта на трансформацията на микробуси. Нали? Тоест, ние си правим автобусчетата и правим за страната и за наши колеги. Каква стратегия, според вас, трябва да има една община, за да се развива добре транспортния бизнес? Трябва ли да има промяна на транспортната схема? За Добрич директно ви питам. Лошо няма. Нека всяко по-добро нещо да е, нали, всяко нещо има нужда от промяна. Не заради нещо друго, ами защото външната среда се променя.
така или иначе транспортната схема от доста време на града, която в момента се изпълнява. Ако е преценила общината, а тя в момента мисля, че дори се разработва такава нова транспортна схема, ще се разработва нова транспортна схема, винаги се надява всеки всяко нещо ново да е по-добро от досегашното. Нали? За това се прави. Точно за това ви питам, дали ще дадете своите съвети като една фирма с 70 годишна история? Ние сме декларирали нашата готовност, ако имат някой нужда от нас, да си дадем нашите виждания, съвети. Мисля, че нали, по-скоро смятам да използвам думата виждания, нашите виждания в тази посока. На този етап колко линии обслужвате в Добрич? Голяма част от линиите в Добрич се обслужват от... Мога да ги спрека. Аз мога да ви кажа в началото на миналата година 10 линии от 17. Дали не са променили, тъй като нашия занаят, нашия бизнес е доста консервативен. Тоест след като веднъж спечелят нали, конкурсите за определена линия, докато не изтече договора или не се прекрати, той си е същия. Ние няма как да вземем линията на Еди Койс, примерно, и да я караме. Да как, нали, те, когато вече са минали конкурсите, когато са се разпределили нещата, вече въпросът е да се изпълняват. Но имате капацитет да обслужвате повече, отколкото обслужвате, доколкото знам от предишния управител? Ами да, ние имаме капацитети, тъй като дружество е, това дружество, нали, което е пътнически превоз за наследник, то е създадено за това нещо. И естествено има капацитета да го прави. Сега естествено пред всеки един бизнес, както е в момента, стои определени трудности, работна ръка, тези неща, но те са си навсякъде. Като казахме, че дълго време сте се готвил, вие сте и завършил технология управление на транспорта. Да, аз съм завършил в Русенския университет Ангел Кънчев с инженер технология управление на транспорта, магистър инженер, след което съм завършил магистър в счетоводство и контрол в Варненския икономически университет. Мислите ли да промените нещо в фирмата като организация, като управление? Какви идеи имате за тази 2021 година първо? Значи идеята е първо, нека да минем през тази. Наистина, тя смятам, че ще няма да е лека, така да кажем, 21-а година. Надяваме се да е много по-добра от 20-та, но нека първо да преминем през нея, да видим как ще излезем от нея, с какъв потенциал. Гарантирате безопасно пътуване на пътниците? Стараем се. Значи, в каква основна степен? В степен дружество разполага всяка сутрин всеки наш водач, преминава през механик и доктор. Нали? Това не е просто нещо, а това се изпълнява на 100%. Проба за алкохол на 100% се проверява всеки един водач. И така се пуска на път. Дори в тази ситуация, както се получи, дори най-малкото ни разположение, водач се сменя. Дори с риск да закъснем за определена линия. Да, това исках да ви попитам. Дали имате доверие? Смятате ли, че няма да ви изложат работниците? На 100% мога да гарантирам само единствено за себе си. Всеки може би има добри и лоши дни, всеки, нали, както и всеки един от нас. Така са и водачите, те не са роботи. Предполагам, че и те имат такива дни. Но с разговори и с постоянно така, с контрол се стараем да вкарваме в едни добри релси транспортната услуга, да я предлагаме в така една добра насока. Примерно за град Добрич, автомобилите са снабдени с GPS-и, с което се следи, нали, може да се проследява скорост, времена на тръгване, дали се спазват времената. В края на миналата година се наложи да се превърнете във влакове. Кавички, да, казвам, защото това за нас беше едно много голямо изпитание, тъй като влака, знаете, там няма, той гони други влакове, малко по-различен беше, наистина предизвикателство. Беше предизвикателство, смятаме, че го изпълнихме
на 100% нямаме, поне от нашите партньори от БДЖ. Продължават ли договорите ви с БДЖ? Ние винаги сме имали договор с БДЖ. Той не е от сега или от миналата година, той е може би назад, може би 10-15 години, с цел при нужда да заместваме техни аварирали или при примерно някакъв планов ремонт, както се и получи в случая, да заместваме техните линии. Имате ли намерение да разширите състава на фирмата? Закупите нови коли? Значи ние постоянно обновяваме своите автомобили. Нали, то смятам, че е видно и за нашите съграждани в град Добрич. Примерно до голяма, всички микробуси, нали, които ги наричаме, те са си автобуси, но всички по-маломерни автомобили са нови. Да кажем, че най-стария примерно е 2 или на 3 години. Значи по-големите автомобили, тъй като те и цената, инвестицията е много по-голяма, вече там се мисли малко повече кога и как да се инвестира. И ако говорим в цифри, управлявате над 130 работници или колко? Около 130 души, имаме около 80 автомобила. Какво си пожелавате за новата година лично вие, не само за фирмата? Здраве. Успявате на този етап? Стараем се да запазим здравето и на нашите колеги, защото колкото и да ние да направим идеална система, някой трябва да кара. Така че предприели сме и в това отношение определени мерки. Нашите клиенти може би вече са забелязали, кое автомобилите ни са с прегради, за да отделим водача максимално от... Това е допълнителна екстра, така идват как... Не го правим. Вие си го правите. Не го правим с цел да отделим водачите от пътниците, защото трябва да ги запасим. Ако ги няма тях, ние най-модерните, най-хубави, най-всичко автомобили да вземем, няма кой да кара.